Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Ето сутрешното включване от Тарагона. Току-що направих кардиото, сега седнах да изчакам да отвори супермаркета, да си купа нужните продукти за закуска и се прибирам до вкъщи да си приготвя закуската. След това ще хода да си взема една пратка с дрехи, ще ви ги покажа. И след това ще ходим на тренировка. Общо взето, вече съм в Тарагона. Вчера, както обичайно, винаги по летищата проблеми. Какво се случи вчера? Кацам в Барселона вечерта в 10 часа. Отивам да си взимам колата, която бях букнал. И какво става? Оказа се, че имат някакъв проблем с терминалите. Тая момичето на рецепцията ми казва да пробваме, нека пробваме, има проблем, но нека пробваме с картата. Пробваме, бам, блокираме си картата. Оттам какво се случва? Те не приемат Revolut карти, може само с дебитна или кредитна карта от банката, която съответно те ми блокираха. Оттам аз оставам без карта. Кеш също не може да се плати. И в 11 часа горе-долу, местно време, в България 12, аз съм без кола, без нищо на летището в Барселона и трябва да пътувам до Тарагона. Оттам полудявам. Оказа се, че не могат да ми върнат парите от резервацията, която съм направил, защото като направиш резервацията ти трябва да платиш колата. После тук на място само плащаш депозит и за бензин там, които се връщат, нали, накрая, ако върнеш колата пълна. Оказа се, че не може да ми върнат тези пари, защото е била с канцелирането на резервата, може да се направи до 2 дни преди датата за взимане. Оттам аз правя страшни скандали, полудявам направо, исках да убия някой. Договорихме се да ми върнат част от парите, защото това е по техен проблем. Техен е проблема, че не мога да си взема колата, аз нямам никаква вина. И оттам в горе-долу вече е 12 часа местно време, аз оставам без кола с половината от парите, които съм дал за колата и на около 100 км от мястото, където трябва да спа. Оттам почвам да обикалям по абсолютно всички гишета, които бяха 4-5, друго всичко беше затворено, да питам къде мога да си взема кола под наем и къде може да се плаща с карта Revolut или кеш, защото картата от банката ми я блокираха другите. И тук вече пак се убеждавам, че има Господ и точно когато ти е най-трудно се появява това ангелче и ти помага. В моя случай ангелчето беше една жена българка, Гергана мисля, че каза, че се казва, която направи невъзможното. Почнахме да намерим и кола, която, нали, тя работи в рентакар. Намери ми кола, обаче трябваше да бъде някоя, която е по-ефтина, за да може плащането да е до 400 евро, защото до 400 евро приемат плащане с карта Revolut. Другото трябва да е с дебитна карта. Обаче се оказа, че терминалите на летището не работят с чужди карти. В смисъл, ако ти е местна картата, става, работи. Просто чуждите карти не ги приема. Давам някаква грешка 190, не знам какво значи. И не ги приема. Оттам жената тръгваме, пробваме пак с моята карта. Не я приема. Пробваме с революцката, също не я приема. И оттам тази жена решава да си даде нейната карта. Тя ми плати резервацията и аз си дадох парите кеш, за което съм и адски благодарен. Други ден, като върна колата във вторник, тя е първа смяна, аз ще ходя да върна колата, надявам се смяната и да свърши до към 2 часа горе-долу. И след това искам да я заведа, да я почерпя едно кафе или каквото си пожелая тя за услугата, която ми направи. Наистина съм страшно благодарен и се убеждавам, че има добри хора навсякъде по света. Това, което и аз съм го казал, нали, че българите зад граница малко не си помагаме. Ето, че в този случай точно така жена ми помогна, за което съм и адски благодарен. В момента си направих кардиото, отивам до супермаркета, сега чакам да отворя, отивам да си напазарувам и се прибирам и следващото включване ще е от вкъщи.
Чао и до после. Ден едно в Тарагона върви доста добре, направих си кардиото, пратих снимки на треньора преди това. Формата е доста добре, кожата стои адски изсушена. Сега след малко ще ви покажа формата горе-долу, само на закуска съм все още. В момента готвя, чакам да ми стане храната, хапвам. Ще обработя това видео за вас и след това отивам да тренирам. Утре е деня на кантара, също така има митинг с Прота, едни от най-известните в Испания. Така че ще се опитам да заснема, ще видя дали ще бъде разрешено, защото на състезанието е забранено отзад самото състезание, нали, да се снима с камери и не могат да се носят камери, триподи и такива неща. Има фотограф, за това, който иска, може да си плати за снимки, видео. Аз съм си платил. Така че не се притеснявайте, ще има кадри. А утре, ако мога да снимам, ще снимам и ще ви покажа как е протекал митинга. И така, сега директно отивам в банята да ви покажа формата и се връщам след малко. И общо взето това е формата. В момента съм само на закуска, това трябва да си има в предвид. Благодаря много на всички за подкрепата. Първи ден в Тарагона. Ще бъде много интересно, няма търпен да отида в фитнеса и много готин фитнес. Така че гледайте сторита в Instagram. Също така не забравяйте да се абонирате, да оставите по един коментар и да харесате видеото. И се виждаме в следващото видео. Чао!